Преди 6 месеца това беше обикновен панелен апартамент. Днес е дом, за който дори не смеехме да мечтаем, и ще ви покажа всяка стъпка, включително и грешките, които допуснахме. Здравейте, аз съм Светослав. Много хора ни казаха, не се струва да се ремонтира панелка, но сега ще ви кажа и защо ние решихме да го направим. Апартамента има сантиментална стойност. Нямаше вариант, в който да обмисляме изобщо продажбата му. Вариантите бяха няколко: да остане във вида, който е, и евентуално да се обитава, да се направи лек козметичен ремонт или да се направи цялостният ремонт, с който ние всъщност се захванахме. Честно казано, още тогава си спомням, че доста се страхувахме с това, което предстои, защото не се бяхме занимавали с нещо подобно. Аз съм споделял в други видеа, че вече съм правил обзавеждане на апартамент. Проектирал съм кухня, но никога не съм се захващал с толкова голям ремонт. В началото и аз си казах същото, наистина, дали се заслужава да се ремонтира такъв тип апартамент, дали има смисъл да се влагат толкова много средства, защото средствата не бяха малко. Ще ви кажа накрая на видеото и колко всъщност ни излезе целият ремонт. Но сега вече, като е минало известно време, мога да кажа, че със сигурност е заслужавало. В нашия случай не се е налагало да се купува самия апартамент, т.е. той е наследствен, и това доста променя перспективата по принцип, защото ако трябваше и да се купува апартамент, не съм сигурен, че накрая ще излезе сметката, защото в момента апартаментът се дава под наем и успява спокойно да си покрива първо вноската, а и остават някакви пари. Но ако имаше и ипотека за самия апартамент, наистина не знам дали това би било добро решение. Първия път, когато влязах в апартамента, наистина леко бях стреснат от това, което видях. Първо, самото състояние на апартамента не беше много добро. Има плюсове, най-малко това, че беше на първия етаж, голям е, но състоянието му наистина леко ме стрес. Има един такъв момент, предупреждавам ви, в който наистина всичко изглежда катастрофално и си мислиш, че не си заслужава и се чудиш защо изобщо си се захванал. Но изобщо, за да стигнеш до този момент, първо трябва да видиш потенциала в жилището. В случая това жилище, според мен, имаше потенциал. Започнахме да мислим как да променим разпределението, защото не беше оптимално. Апартаментът беше с 4 отделни помещения, като имаше и баня и тоалетна отделно и коридорче, в което бяха сложили вграден гардероб. Но честно казано, по този начин имаше доста загуба на пространство и започнахме да мислим за варианти, в които да променим разпределение. Първо обмисляхме да направим 3 спални и да преместим кухнята в хола. Както може би сте забелязали, вече навсякъде в новото строителство е по този начин. Кухнята е в хола, но първо хола не е достатъчно голям. Не искахме да създаваме усещането за маломерен апартамент, след като разполагахме с толкова голяма площ, и в крайна сметка решихме да оставим кухнята там, където си е била преди това, да преместим трапезарията в хола и всъщност хола да се превърне в холова част и трапезария, а кухнята да направим една голяма функционална кухня, такава, за която по принцип дори не съм си мечтал. Последва и решението ни да вградим едната тераса, тази, която беше в кухнята, отново, за да можем да я разширим максимално. Запазихме частта, която беше към холовата част, и затворихме едната врата, която всъщност водеше към банята и тоалетната от кухнята. В началото ни беше доста странно, защото цялото това преразпределяне на помещенията няма как да си сигурен, че е добър вариант, докато не го видиш вече пред теб, но се решихме и го направихме. Това, което се случи с банята и тоалетната, запазихме ги отделни, баня и тоалетна, но това коридорче с вградените гардероби, за които ви казах, решихме да го направим перално помещение и да сложим мивка. Това го направихме първо, за да махнем мивката от банята, за да може да стане едно оптимално пространство. Запазихме разделението на банята и тоалетната за по-голямо удобство и по този начин обособихме едно цяло мокро помещение, без да има излишна загуба на пространство. Отделно с това бяхме решили да сложим пречиствателна система, която трябваше да й намерим място, и се получи перфектно, като направихме гардероб, в който затворихме пералнята и сушилната, до тях пречиствателната станция и над тях бойлера. Спалните запазихме такива, каквито бяха първоначално, като разпределение. Килера, който беше обособен, всъщност го превърнахме в гардероб. Според мен по този начин помещенията се усвоиха максимално правилно, без излишна загуба на квадратура и на пространство, и стана по-удобно. Също така апартамента създаваше усещане за тъмно пространство. Заради това и направихме всички стаи светли, за да може да се усеща по-светло, по
по-ведро пространството и по-уютно. Когато имахме вече готова концепция за цялото жилище, започна къртенето. Къртенето първо, че отне доста време, второ средства и трето, това беше момента, в който всичко се превърна в един голям хаос. Не му се виждаше края, не можех да се представя как ще успеем от цялата тази развалина да превърнем хубав, красив, модерен дом, но се заредихме с търпение. Просто вярвахме на процеса, знаехме, че имаме ясна визия и както вече казах, виждахме голям потенциал. Потенциал, който не всеки виждаше в него. Тук е момента, може би, и да споделя някои от грешките, които допуснахме. Бяхме избрали основен майстор, който да направи 90% от ремонтната дейност в апартамента, но бяхме предупредени, че ще има дупка от немалко време, в което той няма да може да работи обекта. В един момент взехме решение, което наистина ни изяде главата. Бяхме измамени с над 11 000 лева и сега ще ви кажа какво доведе до това. Решихме в периода, в който този майстор няма да може да бъде в апартамента и да работи по него, да наемем друг майстор, който да свърши част от работа, докато него го няма. На пръв поглед тази идея звучи добре, защото ние не губим време, да, но този път не случихме на майстор. Вторият ни избор не беше добър, беше ни препоръчан и всъщност това беше решението да изобщо да решим да му се доверим, но проблемите, които създаде, не бяха малко. Имам цяло видео, в което разказвам точно за тази случка. Ще ви излезе тук в дясно, но накратко трябваше да положи настилки, които не бяха съобразени с нашите изисквания и желания. Щяхме да слагаме и подово, както и гранитогрес над него. В крайна сметка го направихме, но цялата му работа трябваше да бъде изкъртена и да се започне наново. Това, както разбирате, наистина костваше доста средства, а и той не пожела да ни върне парите, които всъщност ние му дадохме за свършената работа, която, както ви казах, трябваше да бъде изкъртена и започната изцяло наново. Трябваше да положи също така и гипсокартон в баните. Гипсокартон, който ние не искахме всъщност, но той ни убеди, че е по-добрия вариант. Общо взето, каквото можеше да се обърка, се обърка. Не само, че не стана по-бързо, стана доста по-бавно, доста време ни отне, докато поправим неговите проблеми, които беше създал. Изхъбихме много нерви, както и допълнително средства, които можехме да си ги спестим. Изводът ми от цялата тази ситуация е, ако имате наистина доверен човек, на когото разчитате, по-добре е да платите малко повече, но да знаете, че ще бъде свършено както трябва. По-добре е да изчакате, да не бързате, но отново да знаете, че ще бъде свършено както трябва, защото в последствие се получават точно такива проблеми и можете да си ги спестите. Изборът на майстор е може би най-важната част в това да се заемете с толкова голям ремонт и ако имате такъв човек, си работете с него. Когато нашия майстор се върна, вече нещата започнаха малко по малко да се нареждат, да се получават. Когато положиха настилките, шпакловаха стените, изградиха таваните, вече започнахме малко по малко да придобиваме представа реална как ще се получи апартамента. Започна се и с монтажа на кухнята, за която също имам отделно видео, в което подробно ви обяснявам как можете сами да си проектирате кухня, а вече момента, в който мокрите помещения бяха готови, кухнята беше готова, настилките и стените, положихме боята. Може би това беше момента, в който си казахме, окей, бяхме прави, потенциал има и жилището ще го бъде. Започнахме и с обзавеждането на апартамента, там където всъщност е моята най-голяма страст. Да, разполагахме с ограничен бюджет, нямаше как да се разпиляваме излишно, но мисля, че се получи много добре за времето, с което разполагахме, средства, с които разполагахме и в крайна сметка старият панелен апартамент се превърна в мечтаният ни дом. Това беше момента, в който си казахме, заслужаваше си. За това, кое откъде купихме, имам цяло видео, което може да гледате, а сега ще ви го покажа и в крайният му вариант. Важни уроци, които си взехме от целият ремонт. По-добре е по-бавно, но качествено свършена работа. Не се пести от материали, не се пести от неща, които не можеш да изнесеш от апартамента. Хубав пот, равни стени, подово отопление, ако ви е нужно и кухня по вашите нужди и желания. Както и
много добра дограма. Наистина идеята е веднъж да направите тази инвестиция. Ако направите компромис с тези неща, гарантирам ви в последствие ще съжалите. Забравих да спомена всъщност и банята и тоалетната. Мокрите помещения също са нещо, което би могло да претърпи промени. Може да смените душа, но предполагам не искате да сменяте плочките. Така че също е много важно да инвестирате в хубави материали и добра работна ръка. Вие бихте ли се захванали с такъв ремонт или изобщо с ремонт на панелен апартамент? В нашия случай мисля, че взехме най-правилното решение. Ще се радвам да харесате видеото, да оставите коментар под него и да се абонирате за канала. Радвам се, че този ремонт приключи. Радвам се, че мога да ви го покажа. Ако имате някакви въпроси, ще се радвам да ви отговоря.